Пичове, ето къде съм седнал днес. На едно много приятно и много приветливо място, каквото е Волк в Люлин. Виждате какви яки масички са сложени на една супер готина зелена тревичка, която прилича на футболен терен. Защо правя асоциация с футболен терен? Еми как защо? Защото има европейско първенство по футбол и тук можете да дойдете да гледате и на огромните екрани, които са разположени навсякъде, да седнете и да се наслаждавате на любимото си европейско първенство по футбол и на любимите си отбори. Започва този епизод. Сега ще разберете какво сме ви подготвили за днес. Пичове, събота сутринта е. Аз се намирам в Люлин, в Волк, където може да гледате едно модерно европейско първенство. Тази вечер предстои нещо много интересно, което сме организирали заедно с тези прекрасни хора от това заведение. Ще има един страхотен квиз. Квиз с въпроси. Въпроси за европейските първенства по футбол. Въпроси за голмайсторите, за футболисти, които са играли, за стадиони. Чакайте да не издавам всъщност какво ще бъде. Очаквам ви до вечера, между втория и третия матч. Заповядайте тук. Аз чакам Теди да направи първо фрапе в тази ранна утрин, в която снимаме този епизод, и ще питам това онова за футбол, да видим какво разбира едно красиво момиче от любимата ни игра. Пичове, ето и Теди донесе по нов фрапенце. Теди, много ти благодаря. Моля, няма в защо. В тази ранна утрин изглеждаш много добре, между другото. Ти се гримира, цяла дош, за да дойдеш тук да се снимаме, така? Да, има нещо. Да, добре. Какво си записала сега тук? А, мачовете, добре. Между другото, доста професионално, защото аз ги забравям и понякога се чуя кои ще се играят. Пичове, преди да започнем, много е важно. Звъните във Волк, обаждате се на Теди, нали така? Да. Тя ви резервира маса, защото тук ще е страшна лудница. Всяка вечер по време на европейското много трудно се намират места, нали така? Да. Теди оцелва масите, на които ще седнете, до 100% успеваемост. Така че ще оцелиш и прогнози за мачовете. И сега, ако те питам кой кога ще бие, няма да се затрудниш. Със сигурност. Със сигурност, да. Добре. Тази вечер правим първото шоу, първия квиз в Волк. До вечера между втория и третия матч. Втория матч започва в 19 часа и свърши някъде около 21. Значи между 21 и 22 ще бъде нашия квиз. Вече са запазени няколко маси, имаме участници, много сериозни, местни, гостуващи, чуженци, българи, всякакви, нали така? От всяка вид. Момичета, също така. Имаме и момичета, които ще тестват своите познания в футбол. Сега ще тестваме и те, между другото. Я ми кажи преди да започнем, то ние почнахме, да? Кой от футболист познаваш от тия държави, които ще играят до вечер? Испания, Хърватия, Италия, Албания, Унгария, Швейцария? Кажи някой. Поне един от тия шест държави, ако оцелиш, другия път черпа аз. Лука Модрич. Браво, бе, Теди. Пичове, виждате ли колко е готина? Теди, до вечера ще ми помагаш, нали? Ще ми бъде много трудно. Тук ще има много хора. Ще се справим. Да. Аз мисля, че ще се справим. Сигурно някои са ме гледали по телевизията и ме знаят, други не, и по-добре, защото не са видели как се излагам. Дали така? Еми да. Кой според тебе ще бие? Унгария или Швейцария? Аз да ти кажа ли аз какво мисля? Че швейцарците са фаворити. Да. Ама унгарците може да направят някаква изненада, нали така? Така мисля аз. Ти си от тия, които са винаги за по-слабия, нали? Изтискат палци за по-слабия. И винаги печелят. Да, и винаги печелят. Теди, между другото, а и аз няма да може да гледаме вероятно този първия матч, защото ще имаме приготовление за довечешния квиз. Сигурно. Има едно много интересно плато. Вече го видяхте в един от нашите епизоди с крилца, с какво беше другото, забравя вас. Хапки, да, хапки, биричка. Ще имаме и нещо свързано с Испания. Сангрия има тук много готина, нали? Да. С червено вино, с плодове. С бяло вино. И с бяло вино? Да. И с бяло, и с червено, и с розе, с и с синьо, ако има. Даже с много ще измислим. С много ще измислим някакво вино. Теди е брала ягодите, плодовете, стискала е портокалите, да, как така ги стиска, да. Също така има италианска паста, нали, много интересна. Много вкусна. Също така много вкусна, това е за матч Италия-Албания.
имаме албански радиатори, то не че ни трябва, защото е лятото и хората ни трябва, но си пуснем климатиче, ще бъде прохладно, прохладно, ще бъде много готино. Лили, ще бъде ли тук? Ще бъде. Да, ще бъде, добре. Сега кажи, Испания или Хърватия? Твой човек Лука Модрич или испанците, които са... такива мачовци. О, аз съм за Испания. За Испания си? Що? Еми, защото искам да отида там. Така ли? Какво да правиш там? Еми, да си почина малко, да си поразходя. А, добре, препоръчвам ти, да, мога отидеш на Майорка, много е готино. Или не, ти си по-младичка. Що ми казваш, значи? Ти си по-младичка, по-скоро в Ибиса, там е за такива като тебе. Има салса работи, да. Да. Добре, Италия, Албания. За кой си? Какво те питам, вие всички жени сте за Италия? Италия, да. Италианците са на газари, Италия. Прически, гелове, добре. 100% Италия. 100%. Кой стана европейски шампион, знаеш ли? Я помисли, дай една прогноза. Ох, леле са, чакай да видим. Кой ми дава толкова рано тук с този мотор? Не, аз съм си за Испания. За испанците си? Да, за испанците си. И аз между другото съм за Испания, защото ме кефат, аз учех и уча испански, затова така съм винаги за испански. За... като има... Чакай, аз съм казал, че говоря други езици. Как разбрах за полиглот? Може, знам само български, то не е сигурно, и испански. Добре, Тери, много ти благодаря. Моля, няма. До вечера ще те видят в други дрехи, с футболен екип, с калци, с гащета, да, ще бъде подготвена. А, и внимайте много, ако нервирате, защото ще бъде и с бутони. Ако някоя дразни, ще го ритне с бутоните. Да, не, ще има и големи наказания. Големи наказания. Да. За тях сега не казвай, защото ще ги изгориме. Да. Тери, благодаря ти. И аз те благодаря. Пичове, това беше този епизод. До вечера ви чакаме тук в Волк. А утре, ако оцелеем, ще има нов епизод. Нали така? Ще ви. Дай целувка ти.